Откакто съвременният свят е създаден, има около 250 милиарда години. От толкова години насам, човешкият дух е слязал на Земята. Отделянето на човешката душа от Бога съставя един от най-великите моменти в битието. Това отделяне е известно в ангелския свят под названието «Зазоряване на човешката душа». Душата излиза от своя първоисточник като божествен лъч и влиза в необятната вселена, за да извърши работата, която й предстои. Човешкият дух е минал през всички форми на живота и постепенно ги е напускал, докато най-после е дошъл до последната – човешката форма. Той ги е напускал външно, но не и вътрешно. Те и днес живеят в него. Той никога няма да се освободи от тях. Човек е минал през различни раси. Сегашната раса е петата. Идва времето на шестата раса, която носи новите и светли идеи. И в тази раса няма да остане завинаги. Целта на човека е да върви напред, да дойде до положението на ангел, да бъде господар на себе си и на Вселената, да бъде истински съработник на Бога. На ангелите е дадена голяма власт да управляват слънчеви системи. И човек подсъзнателно се стреми към тази власт, но като не е готов още за нея и не знае как да я постигне, той започва да управлява подобните си и се натъква на погрешки и противоречия. С подобните си ще бъдеш като техен брат, докато дойдеш до положението на ангел да управляваш и работиш заедно с Бога.
Събуждането на човека се определя от неговата благодарност. Само онзи може да се събуди, който е благодарен за всичко. Благодарността е сила, която събужда човека от сън. Така той привлича вниманието на Бога към себе си. Пробуждането на човешката душа не подразбира обръщане на грешника към Бога, но освобождаване на божественото в човека от всички криви разбирания, от всички заблуждения, в които е бил през вечността. Какво значи да се примири човек? Това подразбира при каквито условия да се намира той, да не остане нито едно горчиво чувство в душата му. Ще кажете, че сте се примирили с Бога. Тогава изпълнихте ли втората задача? Да се примирите с всички ближни. Ако сте решили тази задача, остава още една. Да се примирите със себе си. Даването е един от великите процеси в природата. Даваш ли, ще ти се даде. Този закон е наречен закон на всемирното изобилие. Давайте всичко с любов да се благослови даването ви. Каквото дадете, давайте го със съзнание, че принадлежи на Бога, не на вас. Стани извор, който постоянно дава. Всяко страдание е признак, че започва нещо ново, което трябва да научиш. Щом скръбта се смали, иде радостта и подема своята работа. Скръбта слиза, радостта възлиза. Хиляди години са изминали, докато великият дух на живота възпита човека и пробуди в душата му любов към духовния свят, която да го отправи по пътя на оня велик и всемирен стремеж, който ние наричаме духовно повдигане. Като кажа Бог, аз разбирам онова вечно начало, онази бездна, онази велика основа на живота. И тъй, вратата на твоя ум и на твоето сърце трябва да бъде всякога отворена, за да чуеш гласа на Бога, който казва: излез от твоите стари разбирания, излез от стария живот и влез в новия, при новите разбирания на живота. За Бога ще мислите като за някаква идея, като за най-красивото, най-великото нещо в света. Като мислите постоянно за него, най-после той ще ви се открие. Онова, което може да освободи човека от неговата съдба, това е любовта му към Бога, чрез която ще научи закона на служенето. Когато човек реши да почне да служи на Бога, тогава той се освобождава от своята тежка съдба, от тъмното робство, в което е изпаднал. Тогава ще паднат оковите, които свързват нозете му. Въодушевявайте се от това, което имате. Въодушевявайте се от вашия ум. Радвайте се на вашето сърце, което носи топлина. Радвайте се на вашата душа, която носи Божията бълга от хиляди и милиони години. Радвайте се на своя дух, който ви сочи пътя към Бога. Защо трябва да се обесърчавате? Радвайте се на всичко, което ви е дадено, и живейте по Божия закон.
Радвайте се, че сте дошли на Земята да се учите. Буквата Р показва, че като е живял на Земята, човек се е научил да различава доброто от злото. Чистият живот дава чиста кръв. Организмът на съвременните хора е заразен от месо, от вино и от ред още храни. Духовното ни тяло пък е заразено от алчност, злоба, омраза. Вие обичате някого, но щом ви каже обидна дума, почвате да го мразите. Знаете ли каква страшна отрова е омразата за вашия организъм? В случая вие пакостите на себе си. Гордостта също е отрова. Потребна ви е чистота. Червият пълзи по земята, защото сам си е избрал този начин на живот. Един ден, когато се превърне в пеперуда, той ще напусне стария живот и ще влезе в нов, при нови, по-добри условия. Пеперудата се отличава от червия с по-голяма интелигентност и с това, че е господар на положението си. Бог разполага с безброй начини, за всеки човек специални, чрез които може да се изяви на всяка душа и да я подтикне да върви напред. Като изучава посоката на своето движение, човек се домогва до истината, която е толкова необходима за човешкия ум, колкото светлината за неговите очи. Както слънчевата светлина и нейните лъчи са необходими за физическия свят, така и истината и нейните лъчи са необходими за умствения и духовния свят. Първият основен закон подразбира приложение на истината. Царството Божие не търпи никаква измама, от какъвто и да е характер. Вторият основен закон е приложението на мъдростта и знанието. Разумният свят изисква от всички хора да учат с постоянство и любов. Човек живее докато учи. Животът не е нищо друго, освен непрекъснат стремеж към придобиване на знание, което идва от висшето, божествено начало. Третият основен закон е любовта, която ражда живота. Това значи да се стреми човек към божествената мъдрост, която дава знание, към истината, която дава свобода, към любовта, която дава живот, към живота, който дава радост, към знанието, което дава сила, към свободата, която дава простор на човешката душа. Радвайте се на слънцето, което изгрява и залязва. Радвайте се на цветята, които цъфтят и разнасят благоуханието си надалеч. Радвайте се на изворите, които текат. Радвайте се на птиците, които пеят. Радвайте се на всеки човек, който ви срещне и ви се усмихне. Бог говори чрез всичко живо и ви поздравява.
което знаете за приложението на цветовете по отношение на облеклото на хората, се отнася и до техните мисли и чувства. Всяка мисъл, всяко чувство, всяко действие е облечено в известен цвят, като в дреха. Може да се каже, че човек е изтъкан. Целият космос тъче. През целия ден всички планети ще минат през вашия организъм. И вечерно време, когато заспите, вашият астрален двойник ще бъде пак под влиянието на тези течения, само че в друга форма. Тъй, щото и когато сте будни, и когато спите, цялата природа работи върху вас. Какво означава хармонията в човека? Съгласуване на силите му. Както музикантът настройва инструмента си по даден ключ, така и всеки човек трябва да настрои силите и енергиите си по даден ключ – любовта. Тя е единствената сила, която хармонизира, т.е. настройва нещата. Съгради дома си от нишките на любовта. Изплети го от нишките на мъдростта. Укрепи го с нишките на истината. Служи тогава трапеза в дома си и покани на гости любовта. Покани на гости истината. Стани да им послужи да се научиш как да живееш. Всички съвременни хора страдат от силата на своя ум. Техният ум прилича на един неопитомен кон. Цялата съвременна култура е култура за упражнение, за възпитание на човешкия ум. Човек трябва да съзнава, че е във връзка с милиони умове на Земята, както и на онзи свят. Ако тази връзка е правилна, и резултатите от неговия живот ще бъдат добри. Мисълта е най-могъщият фактор във Вселената. Каквото представлява светлината за физическия свят, такова нещо е мисълта за духовния и умствения свят на човека. Каквато е почвата в човешкия мозък, такива ще бъдат и неговите мисли. Всяка мисъл си има форма, която може да носи характера на овца, на вълк, на мечка, на лисица, на змия, на паяк, на мравка. И всички тези форми са качества, които образуват човешкия характер. Вие трябва да дойдете до онази мисъл, която произвежда светлина. Коя мисъл произвежда светлина? Правата мисъл. А ум е дума на духа. Изпеете ли тази дума от неговия език, той ще ви чуе и помогне, защото разбира и знае нуждите ви. Духът не е нещо външно, което можете да хванете. Вие сте потопени в духа. Силата, мощта, пространството, светлината, топлината, всички добродетели, всичко в света и тайните за разкриването на Вселената се дължат на духа. Духът е сбор от напреднали същества, живели милиони години, които са изработили методи за работа. И ние трябва да се ползваме от тези методи. Духът – това
това е най-възвишеното, най-чистото, най-святото. И в тази святост духът носи условията на разумния човешки живот. Аз употребявам тази дума разумен, но бих употребил и друга. В най-широк смисъл, когато човек има в себе си разумния живот, той живее като музикант и като поет. Той е всякога весел, има мир в душата си. Него светът не го тревожи, нищо не го смущава. Той не се спира на дреболиите в живота. Той се спира само върху онова великото, което Бог е създал. Материята е това, което събира нещата и носи бременността на идеите. Много идеи са вложени в материята. Размножаването пак става в материята. Ако нямаше материя, форма не би могло да се създаде. Материята е това, което обвива духа и го прави понятен за нас. Духът е това, което дава цена на материята, а тя пък дава възможност на духа да се изяви в някаква форма. Този човек, който има знание, би си направил дреха от слънчеви лъчи. Вълната, храната, всичко идва от слънцето. Няма да дава пари за храна, няма да се кара с никого, защото няма да има за какво. Няма защо да се кланяте на слънцето, но онова, което то дава, трябва да се приеме и обработи. Човек трябва да приеме енергия от слънцето за своя мозък, за дробовете, за стомаха и тялото си. В тази енергия е скрита разумността. Винаги трябва да знаеш кога изгрява слънцето, за да си буден, да излезеш и да го посрещнеш. Първият лъч на слънцето е нещо много мощно и красиво. Ако 10 пъти можеш да го хванеш през годината, то е достатъчно. Но за да го усетиш както трябва, не бива с нищо да отвличаш вниманието си. Един ден ние ще разберем това слънце, в което се проявява Бог, в което Бог живее и изпраща светлина. Освен това слънце, което виждаме, има друго слънце, божествено слънце, което никога не залязва. Великите посветени имат вечен ден. За тях слънцето никога не залязва. Те виждат слънцето навсякъде, земята от всякъде. За тях материята е прозрачна. Под влиянието на слънцето се събужда космическото съзнание в човека. Слънцето е, което събужда мисълта в човека. Слънцето е живо, колективно същество, което има космическо съзнание. В него е мисълта. Когато това космическо, божествено съзнание в човека се събуди, слънцето започва да мисли за него. Тогава човек е здрав и дълго живее. Yeah.
Четирите посоки на света показват качествата, които трябва да придобие всеки човек. Изток е качество на справедливостта, запад на добрата обхода, север на истината и свободата, юг на доброто, благото в света. Между правдата, добрата обхода, истината и свободата, както и благото, съществува вътрешна хармония, която едва сега хората започват да изучават. Правдата без истината не може да се прояви. Истината без доброто не може да се прояви. Човек започва с правдата, т.е. с движението. Дръжте следната мярка в себе си. Искаш ли хората да постъпват добре с теб, и ти постъпвай добре с тях. Сега вие можете да запитате: защо така е нареден светът? Тогава дайте една програма как по-интересно може да бъде нареден света. Направете вие една драма, в която да няма страдания, в която героите да не се влюбват, да не страдат, а само да ядат и да пият, да седят като мумии, като восъчни статуи, да се гледат, да няма никакви плачове, да не разговарят помежду си. Къде ще бъде тогава приятността на живота? Вие сега се възмущавате, че нещата ставали така или иначе, но не както вие очаквате. Питам, какво лошо има в плача? Когато един човек плаче, той ви показва, че страда. А щом страда, той е жив. Щом плаче, този човек има сърце, има чувства. След всяко страдание, ако правилно го разрешите, ще дойде нова светлина, нова придобивка. Облагородява се умът, сърцето и тялото на този, който страда. И великият, и обикновеният страдат. Но великият страда и се повдига, а обикновеният се ожесточава. Красотата е копнеж на човешката душа. Човек навсякъде я търси. Красотата не е физическо качество. Красотата не принадлежи на физическия, нито на духовния свят, но се проявява чрез тях. Красотата е достояние на божествения свят. Свят. Тя трае кратко време. В духовния свят остава за дълго време, а в божествения свят за вечни времена. Тя не идва сама по себе си. Тя е вътрешен органически процес, резултат на хармонично съчетание между човешката доброта, мисъл и воля. Човек трябва да се вглъбява в себе си, във всичко да намира красивата страна. Красотата е външна форма, външна страна на чистотата, а чистотата е вътрешната, духовната страна. Казвате, че трябва да поправите света? Няма какво да го поправите. Светът сте вие. За да се ползваме от природата, трябва да проявим и външен, и вътрешен живот. Външният живот се изразява чрез движение, а вътрешният – чрез мисъл, чувстване и действие. Всяко наше външно действие е израз на действие, което става вътре в духовния свят. Ако вие не знаете как да стъпвате, как да ходите, как да се движите, ще изгубите всички условия, които сте придобили от дишането, въздуха и храната. От походката на някой човек се вижда, че той е кандидат за затвор.
Вижте животните и птиците как се движат. Красиви, плавни, естествени, пластични трябва да бъдат вашите движения. Важно е с кой крак ще станете сутрин от леглото. Важно е с кой крак ще тръгнете на работа. Дали бавно или бързо се движат ръцете, как ще гледате. Ред нещастия ви сполетяват, защото не обръщате внимание на тези важни неща. С движението на ръцете, с пипането, вие може да се лекувате, а може и да се усъкътите, ако не разбирате. Стремете се към красиви, съзнателни, пластични движения, за да се свържете разумно с приливите и отливите на космичната енергия, т.е. с изтичащата и вливаща се космична енергия. Божественото винаги побеждава, докато човешкото е винаги победимо. Това е закон без изключение. Днес върху личността никаква наука не може да се съгради. Съвременната наука, съвременната философия, химия, физика, биология, земете и богословието и всички други отрасли по причина на човешката личност, тези науки са се опоручили. В личността се крият най-лошите неща. Тя е израз на егоизъм, на подлизурство, на страх, на измама, на лъжа. Човешката личност е създадена от всички отрицателни качества в света. Това е личността. Аз не говоря за аза, за човека, за съзнателното, но за личността. Пари. Навсякъде пари. Това е личността от човека. Но в света не се проявява само личността. С личността заедно се проявява и разумната човешка душа. Следователно, тя превръща действията на егоизма в добро. Това се дължи на човешката душа, която постоянно работи за доброто в света. Цялата Вселена пее. Слънцето, Земята, звездите, всички пеят. Сега се намираме в една епоха, когато нашата Земя и цялата Слънчева система излизат от една тъмна област на невежество и се приближават към едно ново съзвездие, което в окултната наука се нарича Алфиола и което е невидимо за сега. Това е едно от мощните съзвездия, където нашата Земя ще се преустрои, а също и нашите тела. Ще стане едно такова преустройство на нашия ум, на нашето тяло, каквото човечеството не е виждало. Христос е дошъл от това съзвездие, за да покаже на хората методите и принципите на разумния живот. Всяка нова епоха започва с нов ритъм. Сега идва нов ритъм в живота. Божественото навсякъде си пробива път. Вълната, която идва сега, ще повдигне не само нас на по-висока степен, но и всички минерали, растения, животни. Помнете, втора такава вълна няма да дойде. Ако останете за в бъдеще, тогава условията ще бъдат по-тежки. Докато живее само за себе си, човек се намира в ограничени условия на дейност. Когато живее за хората, условията му се обогатяват. Дойде ли до идейното схващане за живота, до изпълнението на божествените закони, човек влиза в целокупния живот, който обхваща всичко. Отношенията помежду ви са от далечното минало. Приемете ли тази философия в себе си, всички спорни въпроси се разрешават изведнъж. Всеки човек, според състоянието си, образува около себе си специфична атмосфера. Специфични трептения, които чувствителният човек веднага възприема.
ако трептенията на известен човек са нисходящи, хората постепенно започват да го избягват. Щом повдигне състоянието си, трептенията му също се повдигат и хората отново го обикват. Песимистите, мрачните и отчаяни хора обикновено са самотни. Когато някой студент пропадне на изпитите си, състоянието му се понижава толкова много, че и близките му започват да го избягват. По същата причина, болните избягват болните. Страхуват се да не се заразят, да не изпаднат в тяхното състояние. Всеки търси здрави, жизнерадостни, силни хора, защото може да вземе нещо от тях. Всеки търси планинския извор, защото черпи от неговите чисти, кристални води. Свържете се с тези души, с които си хармонирате. Когато човек напуска Земята, единственото нещо, което ще занесе със себе си, са три атома. Един, който носи богатствата на неговия ум, друг, който носи богатствата на сърцето му, и трети, който носи богатствата на волята. Представете си какво ще бъде богатството му. Един атом се изчислява на 1 25 милионна част от милиметъра. Това значи да разделите милиметъра на 25 милиона части и да вземете една. С тези три атома, с това богатство, ще влезете в другия свят. Какво ще правите с тях? Но в един атом има толкова много енергия, че може да движи Земята за хиляди години. Толкова много скрита, компресирана енергия има, че може да движи Земята хиляди години. Какви са били тези разумни същества, които са могли да компресират тази голяма енергия в толкова малко пространство? Днес е денят, когато трябва да приготвим най-добрия подарък на Божията любов. Днес е денят, когато трябва да приготвим най-добрия подарък на Божията мъдрост. Днес е денят, когато трябва да приготвим най-добрия подарък на Божията истина. Какво по-хубаво нещо от тези подаръци? В деня, в който приготвим най-добрия подарък на любовта, ще изгрее новото слънце. В деня, в който приготвим най-добрия подарък на истината, слънцето ще престане да залязва. Вечно ще грее. Ние ще изпълняваме Божията воля. Ще станем синове Божии и ще вървим от слава в слава. Какво представляват любовта, мъдростта и истината? Пълно доволство. Как ще превърнеш недоволството в доволство? Радвайте се на богатството на другите, като на ваше. Радвайте се на учеността на другите, като на ваша ученост. Радвайте се на способностите на другите, като на ваши способности. Радвайте се на чуждото благо, и вие ще придобиете това. Първичната причина, която дълго време е мислила, докато най-после е създала един съвършен свят с велики блага, които всеки очаква да получи. Как ще намерите тези блага? Като мислите и като учите.
Ако всички хора благодарят за това, което Бог им е дал, те ще се разберат. Ако хората постоянно благодарят, много неща ще им се дадат и много тайни ще им се открият. Не е въпрос животът да се прекара. Животът трябва да се използва. Така казвам. За това се образуват божествените школи. Да знаят хората как да живеят, че да използват живота. Ако ти не оцениш земния живот, как ще оцениш небесния? Идва ново знание, нова култура в света. Аз се наричам култура на божествената любов, мъдрост и истина. Тя ще научи хората как да живеят. Старият живот е плач, а новият – веселие. Старият живот – това са корените, а новият – клоните. Сега сме в края на безлюбието и началото на любовта. Кой събужда човека? Онзи, който се грижи за него. Майката събужда детето. Това показва, че тя се грижи за него. Бог събужда човека. Това показва, че се грижи за него. Въпросът за Бога не е въпрос на вяра, а на опит. Човек има 12 тела, но за сега функционират само 4. Другите 8 тела са в зачатъчно състояние. За в бъдеще те ще се проявят. Като влезете в духовния свят, ще се проявят още 4. А като влезете в божествения свят, ще се развият и останалите 4. Божият дух от хиляди години е работил върху нас и ни е дал един организъм с крака, ръце, мозък, сърце и така нататък. Ако ние при сегашния живот не можем да контролираме нашия организъм с неговите сили, този мозък, това сърце, тези нерви, артерии и всички клетчици в него, какво очакваме тогава? Вие ставате сутрин и нищо не мислите за вашето тяло. Направете една молитва за него. Изпратете вашата мисъл към тялото си. Помислете за всички ваши клетки, които влизат в мозъка, в стомаха ви. Помислете за всички живи същества, които работят в него и им изпратете, както прави един добър господар със слугите си, една мисъл, едно благословение. Насърчете ги, дайте им сили и те ще се зарадват. Говорете им, те всичко разбират. Има един божествен закон, който ги управлява. Насърчете ги. Те са съзнателни същества. Бъдете разумни, внимателни към тях. Говорете им като един добър господар. Във всяка човешка клетка има толкова много енергия, че може да измести остане земята на 1 метър от нейния път. Каква сила би представлявал човекът, ако всички клетки на неговия организъм бяха в съгласие и хармония? Днес хората влагат силата си повече в разрушение, отколкото в съграждане. Ако силата на мисълта се впрегне само за творчество и градеж, какви грамадни резултати биха се произвели? Пъпката се разцъфтява в цвят. От цветето излиза аромат. Цветните чашки окапват. Остава малка семка в плода. Къде са пъпката и цветът? Всичко е в плода. Пъпката е първата фаза. В плода е семката. Това има аналогия с човешкия живот. Thank you.
онзи, който не е запознат с дълбоките причини на висшия органически свят, не знае и дейността на човешкия дух. А той работи с определени математически таблици, които са създадени преди самата вечност и образуват божествената и неизменна математика, въз основа на която е съградена сегашната обширна вселена. Вселена, на която всички действия са строго и разумно определени. Всеки човек е създаден от специален род материя. Според окултната наука, материята, от която човек е направен, не е взета само от Земята. Тази материя, от която човек е направен първоначално, космическият човек, неговата материя е взета от цялата Вселена, от всички слънца и планети, по една малка част и е сглобено сегашното ни тяло. Да се роди човек от духа е едно ново положение на човешкото съзнание. Божественият дух иска да ни освободи от всички тежести, от всички тързания, от всички тревоги, които сега имаме, от нашите безпокойства, как ще прекараме живота си, от съмненията дали в ада ще отидем или в рая. Това са все несъществени въпроси. Най-важното нещо в света е да обичаш този, който те обича. Единственото същество, което те обича, то е духът, божественото. То от всякъде може да ти говори. От дърветата, от цветята, от слънцето, от хората, от животните. Тогава, където и да си, ти си гражданин на Вселената. Има нещо велико в света, на което човек трябва да разчита. Мъчнотията е, докато се открие на човека това велико начало. Щом се разкрие пред човека великият божествен промисъл, той разбира вече стиха от Евангелието. Нито един косъм не може да падне от главата на човека без Божията воля. Докато дойдеш до това съзнание, всичките ти косми могат да окапят. От каквато и болест да страдате, търсете помощ в дълбокото дишане. Няма болест, която да не може да се лекува с дишане. Дишайте и пейте на болките си. Всички тонове са живи същества в невидимия свят. До е един специфичен тон само на едни разумни същества. Ре е тон на други същества и така нататък. Когато пеем гамата, ние сме във връзка с тези същества. Щом пеем, те прииждат и се обменяме с тях. Музиката е сила. Музиката е най-добрият проводник на божествените сили. В сегашния живот, големите тревоги и тези бързи промени, които минавате от едно радостно настроение в едно скръбно, оставят известни утайки от отрови. Затова музиката се употребява като едно средство против тези отрови. Човек е музикално направен. Пеенето е мощно течение, което чисти целия организъм. Но това пеене, в което пее всяка клетка, всяка фибра. Природата пее. Птиците през май пеят. Уханието на цветята е пеене. Животът е едно хоро. Да пребъде
Божият мир, да изгрее Божията радост и Божието веселие в нашите сърца. Да пребъде Божият мир и да изгрее Божията радост и Божието веселие в нашите сърца. Да пребъде Божият мир и да изгрее Божията радост и Божието веселие в нашите сърца. Велико нещо е човекът. Ако вие разбирахте човека, ако вярвахте в него, ала не в това, което отвън се проявява, щяхте да видите колко велик е той. Защото това, което отвън се вижда, е израз само на известни мисли, чувства и действия. Човекът не е онова, което днес се мисли за него. Той не е само едно материално същество, което изчезва със смъртта. Това, което умира, не е човекът. Ако човек изчезваше със смъртта, тогава няма защо толкова да се философства за него. В такъв случай той е една вещ, един автомат, който утре ще се разсипе в прах. Това, че човек ще умре и ще изчезне, е първата лъжа, която е внесена в света. Има нещо в човека, което не умира и в този, и в онзи свят. Това, което не умира, това, което не се разлага, това, което не изчезва, то е човекът. Когато говорим за човека, ние разбираме душата. Човек е жива душа, която има всички възможности на вечния, безсмъртен живот. Тази душа притежава всички способности, всички методи за работа вътре в себе си. И тя ги влага в мозъка и въобще в цялото тяло, чрез което се проявява. Има степени на човека. Под човек ние не разбираме само онова същество, което живее на земята. Човекът съществува не само на земята, не само в Слънчевата система. Той населява цялата звездна вселена, всички слънца и планети. Планетите и слънцата са населени със същества от разни степени на интелигентност. Не е важно какви тела имат те. Те са разумни същества и принадлежат към една и съща човешка раса. Тази раса постепенно се развива. Много от човешките същества по другите системи са далеч по-напреднали от човека, защото са излезли по-рано от великия първоизвор на живот. Тяхната мъдрост е толкова велика, че културата на хората в сравнение с тази на Сириус, например, е още в своите пелени. Съвременните хора пред съществата на Сириус не са даже и деца. Но човекът е вечен пътешественик. Земята не е била и няма да бъде едничкото негово жилище. Всеки човек, всяка човешка душа е един първичен елемент от великия космичен човек. Като такъв, той заема точно определено място в живата природа и играе определена роля. Без него Вселената не може да се прояви в пълнотата на своята хармония. Ето защо и всеки човек тук, на Земята, си има определена роля. Без него животът не може. Явяването на толкова милиона души в света не е нещо случайно. Вие питате, защо сте дошли на Земята? Казвам ви, да проявите Божията любов, да проявите Божията мъдрост, да проявите Божията истина, да проявите Божията правда, да проявите Божията добродетел. Дошли сте да проявите всички тези добродетели, да проявите всичко онова, което е вложено във вашите души от вечността. И помнете, че е велико предназначението на човека.
е роден да управлява всички същества, да регулира всички елементи, да уреди земята. Той трябва да стане добър господар, а може да стане такъв само когато разбере онова, което Бог е вложил в него. Той трябва да знае какви са неговите тела, неговите облекла. Той трябва да знае каква е онази първична материя, в която функционира неговата мисъл. И Христос иска сега да му помагат такива човеци, които знаят да градят по всички правила на божествената наука. Човеци, в умовете на които благото на Царството Божие седи на пръв план. Когато Христос слезе на земята, Той слезе да помогне именно на човешките души, защото всяка душа, която е слязла на земята, има една съществена задача, която сама трябва да разреши. За човешката душа, която иска да се повдигне, няма нищо невъзможно. Тя е силна благодарение на своята връзка с другите души, които са истинските и ближни. Ето защо изкуството на земния живот се състои в това. Докато човек е на земята, в тази малка форма, да влезе във връзка с душите на другите хора. Там е ключът на успеха. Дори една душа да ви обича, тя е в състояние да ви помогне в мъчнотиите на живота. А когато много души насочат любовта си към един човек, той може всичко да стане – поет, художник, музикант, учен. Велика сила е любовта. И така, помни – ти си душа, не тяло. Ти си душа, зачената някога в Божествения дух, зачената в любов. Сега душата ти е вече пъпка, която чака да разцъфти. Съсредоточи съзнанието си в нея, защото това е един от най-великите моменти в живота ти. Тогава ти ще се разтвориш за великото слънце, което озарява целия божествен свят. Един учител има в света. Един е учителят, който носи истинското знание. Той има много проявления в живота, но по същина е само един. Намери ли човек един от моментите на неговата проява, едновременно с това ще намери и себе си. Учител в света може да бъде само Бог. И когато Христос казва на учениците си «Един е вашият отец», той подразбира великия, единия учител. И така, един е великият учител в света, макар и много да са неговите проявления. Защото, казал съм ви и пак ви казвам, едно е знанието, една е светлината, но знанието от едно място не идва. И светлината през един прозорец не влиза. Неизброими са пътищата на знанието. Неизброими са прозорците на светлината. Но вие ще попитате, как можем да познаем един учител? Познаването на учителя е чисто духовен процес. Понятието за учител е строго определено в живата природа. Учител е само онзи, у когото няма никакво насилие. Той е силен, но не упражнява насилие. Учител е само онзи, у когото няма никаква лъжа. Неговата възвишена разумност изключва всякаква лъжа. Учител е само онзи, у когото няма никакво зло. Неговата доброта изключва всякакво зло. Щом някой човек има насилие, лъжа, зло, той не е учител. Той е ученик. Това е най-простото и най-достъпно определение за учител и ученик. Присъствието на учителя се познава по това, че той дава живот, светлина, свобода. Защото учител е само оня, който живее и работи по законите на любовта,
мъдростта и истината. Който не спазва още тези закони, той е ученик. Любовта на учителя е изпитана. Тя няма защо да се изпитва. Знанието на учителя е изпитано. То няма защо да се изпитва. Чистотата на учителя е изпитана. Тя няма защо да се изпитва. Познаха ли хората Христа, когато той се яви преди 2000 години? Познават ли го и днес? Когато истината се яви в света, тя няма да се облече в царски дрехи, а в скромна премяна. Така и Христос се яви преди 2000 години в проста форма, в която хората не можаха да го познаят. Ала такива са законите на този свят. В тази проста дреха, привидно човек като всички други хора, дори и учениците му не го познаваха напълно. Само трима от тях видяха при преображението на Христа неговото лице, т.е. неговата вътрешна страна. В тази вътрешна светлина те го видяха и познаха такъв, какъвто беше между ангелите. Ала за да може човек да види Христа, той трябва да има ум, сърце, душа и дух като неговите. Всички, на които Христос се е явявал, преди да достигнат това състояние, са падали с лице към земята. А какво може да види един паднал човек? Трябва да пие човек вода от самия извор, а не от реката, която е размътена, защото в нея са влезли много други примеси. Тръгни по пътя, що води към този извор. Пътят е малко труден и дълъг, но за това пък ще пиеш жива вода от самия извор, която ще освежи завинаги твоя ум и твоето сърце. Има на земята една ложа от учени, които се събират да разискват разни научни въпроси само един път в годината. Тези посветени хора знаят за земята, за нейното минало и настояще, много повече от всички съвременни учени, представители на официалната наука. Ала що се отнася до бъдещето на Земята, и те не го знаят положително. И те правят предположения за него. Освен тази ложа от посветени на Земята, има на Слънцето друга една ложа от велики посветени, които знаят положително не само миналото на нашата планета, но и нейното бъдеще. Но и едната, и другата ложи са само органи на оня велик всемирен организъм от съвършени, високо напреднали същества, които образуват великото всемирно братство. И когато ние говорим за великото всемирно братство, подразбираме онази иерархия от разумни същества, които са завършили своята еволюция милиони и милиарди години преди хората и сега направляват целия космос. Те го направляват, защото сами са взели участие в неговото създаване, под прямото ръководство на Великия Божи Дух. И като се има предвид разумното устройство на цялата Вселена, с всичките нейни галактични системи, с всичките и безбройни слънца и планети, като се има предвид дори само онази висша механика и техническо съвършенство, с които Земята е построена, може да се съди какъв мощен ум, какъв мощен дух са имали тези гениални творци, които са работили за осъществяване божествения план на мирозданието. Според степента на знание и развитие и според службата, която изпълняват, тези същества са наредени в една иерархична стълба, в едно органично чиноначалие, чието степени са познати под имената Серафими, братя на любовта, Херовими, братя на хармонията, Престоли, братя на волята, Господства, братя на интелигентността и радостта, Сили, братя на движението и растенето, Власти, братя на външните форми и изкуствата, Началства, братя на времето, състоянието и такта, Архангели, братя на огъня и топлината, Ангели, носители на живота и растителността. Последният, десети чин, ще заемат напредналите човешки души.
всички вкупом представят Великия космичен човек. Така е работило, работи и ще работи великото всемирно братство в света. И то ще работи до тогава, докато единната любов, единната мъдрост и единната истина обхванат цялото битие. Тогава всяко дихание ще хвали Бога в свещен мир и хармония.